истински бум на нови видеоклипове цари през този летен сезон. За съжаление, рубриката ни Хитове на хоризонта побира само 4 броя. Близо 34 пък чакат на опашка. Ето тези, на които дойде ред. Всяка сутрин е така. Вечният латино-мечтател Наско Ди Стефано от група 7 се завръща в класацията No 10 Plus 2 с ново видео, носещо закачливото заглавие «Няма да бачкам пак». Реализацията на песента под формата на аудио и видео сътворена по време на пандемичния локдаун. Наско е използвал над 40 екзотични ударни инструмента в записа на този трак, който според него е пълен с трудов ентусиазъм. Целият проект е създаден в личното студио на изпълнителя Sunshine Productions. Добре дошъл отново на един от ветераните в класацията за независими родни изпълнители Наско Ди Стефано.